Давай, Бяу, давай, давай. Я его исполняла. Беда, человек. Let's go, Субер. Браво на Сенято! Реку му направи! Е, как бе, с бута го? Как ми? Дали? О, ясно! Шахте играта, ман! Нито ръка, Ари Кала! Да, гледай засадата! Гледай линията! Где его, майка? Где его? Давай! Кой среща, бе? Дай му, дай му! Бързо, бе! Видя ли как изоставаш? Излези, излези. Куче се мара и сук ще ти отрива. Къде, къде идвате? Къскам. Аре, Гунгала, бе! По-бързо, бе! Бобо! Бобо! Рангеле, готов! Няма да ги вземе, да не бой се, бе. Остави ги тука пред нас. Ето тук ги остави.
Dribao! Kojan! Али първа! Чега ли бе? Ако и те там на сам. Един по един, не там на сам. Чули кой? Айде! Чули? Кво стана бе? Някой баклав? Чакай, чакай! Баклав е паднал нещо. Е, там на сянка са реди. Ай, дреба, бе, по-бързо, бе! Стига, бе! Глата си граматиката! Ай, успокоят се, бе, деца! Хайде, бе, Бобо! Давай, Дани! На гърбе! Точка, дай напред! Ад! Искай! Също чак там е Илия мой шо. Абе, излез малко по-напред, виж къде е линията, бе! Ай, дреба! Ай, дай му осъм и нега! Дай, дрибо! Давай, ищи! Браво! Мина! Вики, тоги! Тоги, Вики! Ай, пас! Браво!
Ай, Кала, следете играта, бе! Се хвани се, бе! Ајде, Ай, Коко, що ни е такова? Браво, Коко! Стъпи смело! Браво, махай, тръгвай! Леко! Давай, давай, давай! Ей, стига, браво, прибирай! Хари, бе, Илия, дай напред, бе! Ви заспахте! Браво, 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 браво
Аглов, айде! Ай вътре! Събудете се малко! Бързо! Ай, Бахлов. И отиде да скачеш бързо. Хубаво, ще каза ми никой. Бедачев! Или? Ще играеш ли, бе? Аре, колко играе, бе? Хала, ние губи. Чакай, чекво. Рангеле, внимай! Thank you.
Kaljan. Hajde, Velija. Da se ti. Bravo, e to je prva topka. Davaj sam. Daj do njega pa. Тя го остави на бедач. Ай, бедач, искам смело, чуле? Той ще го изръби и затова за я го дърпа. Защото не свири. Аглоп! Браво, ре! Рай, късо! Айде, Пловдив! Ранга топка! Нищо няма ти дам. Бак се отпочва. Нямам пари. Ай, 5 минути има. Камене, пази си човека! Давай напред! Давай!
Вие падате, момче. Няма какво да стичи тук вече, бе. Отивай на дъгата. Абе, отивай ни, вие падате, бе. Дай, включвай се сега. Къде би? Включвай се в свободната зона. Браво, Рен, добре. Вратаре, хора, виж какво. Върни назад, запази топката. И бързай, Раско! Пази времето! Ай, по-близко! По-близко! Айде, то свършили. Аз тръгвам на стенам.